Какво става YouTube? Как сме? Добре дошли в новото видео на канала. Това, което приготвям в момента, е моето предтренировъчно хранене. Състои се от 550 дни, скир, черен шоколад и ям. Към скира съм си добавил такъв подсладител на MyProtein. Сега, в момента съм доста съм флат. Ударих най-ниско тегло, 79 кг. Ще ви покажа тук снимки някъде, да ми видите как изглеждам. Това означава, че съм едва 3 кг над предишното ми тегло на сцена. Това не означава обаче, че съм покачил само 3 кг, защото сега съм много по-релефен. Доста по-релефен съм от предишния път, когато се състезавах, и ще ви покажа, нали, да видите на снимки. Талията ми падна 73 см, което не е било никога до сега. Дори и старите гащета са ми големи вече. Но нали, в днешното видео няма да говоря за себе си. Даже днес съм 10 weeks out. Айде, последно казвам нещо за мен. Не съм, а 10 weeks out. 10 дни out съм днеска. И следващото видео, което ще направя, ще е full day of eating, да ви покажа. Ще е най-вероятно в тази неделя, която идва. Днес е вторник. Ако успея да оправя видеото до четвъртък, сори, ще бъде супер. 530 айди. Ще бъде супер, ако успея да го правя, за да ги пусна. И така, наближавам вече финалната права. Но пак казвам, нещо видео няма да е за това. Ще ви кажа каква промяна направих в плановете си. Ей сега. Така, приятели, реших да не се състезавам в Полша, както бяха плановете, знаете от по-предишното видео, в което споделих. Нищо, че съм букнал, реших да не се състезавам, защото в последния момент проверих билетите за самолета и видях, че че имаме полет в 5 и в 9 часа сутринта. Което на мене ми се връза с нещата, защото нашите момчета излизат на 17 септември на състезание. Фактически аз в Полша излизам на 18, но трябва да лета ден по-рано, на 17 сутринта. Нашите момчета излизат на 17 в Италия и аз, ако летя на 17, няма да мога да съм до тях, а е много важно преди сцена, нали, комуникацията да ни е на ниво, да правя промени, нещо ако се налага и така нататък, да ги наблюдавам, да видя как им е физиката. Та реално няма да успея, затова реших да приоритизирам тях пред себе си, защото преди всичко аз съм треньор. Колкото и да обичам да състезавам и да искам да стана професионален състезател, за мен те са приоритет и те са на първо място. Винаги е било така, казал съм го и в предишни видеа. Така, пропаднаха едни 200 евро. Едни 200 евро ми върнаха, нали, за боята и за видеото, което щях да направя, и затова, нали, малко ми е тъпо, но не съжалявам. Между другото, ако трябва да го погледна от гледна точка на състезател, по-добрият вариант е наистина в Полша да отида, после след 2 седмици във Франция и след 2 седмици в Унгария, но пак казвам, аз го гледам като треньор, затова ще направя 2 на 10, Arnold Classic, после ще имам само една седмица, за да направя Франция, което е малко тъпо, но ще се постарава да се справя. И след това вече имаме Унгария. Между другото, в Arnold Class ще бъде готино, защото ще има и други българи. Митко Бонев се състезава, един много уважаван от мен атлет. И с него си имам дума от много давна, така че ще ми е готино, живи и здрави да сме на една сцена. Това е промяната, която направих. Не съжалявам, винаги ако се наложи пак да го направя, ще го направя. Но просто исках да ви кажа, че отивам на Arnold Classic, сега ще хапна, че съм гладен и след това ще отидем, по-точно ще ви покажа видео, в което ходихме ония ден с Миша да позирам при една доста добра треньорка за позинг. Ще ви покажа видео там и така. До след малко. Отиваме на позинг, като Бойко Борисов, отиваме на позинг на Oxford Circus. Там е, нали, треньора по позинг. Ще направим една сесия, 30 минути. Като аз имам вече изграден позинг, имам добра рутина, но просто искам някой да знае малко детайлите в моя позинг, защото все пак целта е голяма тази година и не искам позинга въобще да ми е проблем. Искам това, което зависи от мен, е позинг, тен, форма,
да е на място, вече както преценят съдиите. Ако имам нужните обеми и съм окей, ако не, казват ми и се връщам в основен да работя пак. Между другото, наистина, това са нещата, върху които трябва да се фокусира един атлет. Върху това да докара своята форма, да докара своя stage presentation, позинга, поведението на сцената, да има хубав тен, което не зависи от него, нали, защото си плащаш на протен, те те правят. Така че тези две неща. Ако не успееш да ги предоставиш на сцената, не трябва да имаш претенции според мен, нали, кой се класирал или не. Така ще снимам оттам, най-вероятно някой друг кадър, ще помоля, нали, жената, ще кажа мацката. Не, мацка е, няма се разсърда. Да, добре. Да споделя някой друг съвет, ако иска, но ще бъде на английски, ще остава субтитри най-вероятно. И така, приятели, ще се видим след малко. So it kind of just sits just below it. That's better. Good. Really make sure that the left lat is fully flared. Good. Continue. Next pose. Nice. Continue. Relax. Okay. So, just do me a favor. And just stay where you are and just keep the arms disengaged, meaning when you flare the lats, just let them just stay down and far for now. Okay, so different. Yeah. From here, I want you to lift the chest and externally rotate the delts, not too much, not too much. Hold, lift the delts up. That's it. This is where your rear pose needs to be now. Fist the hands. Fist and pull. Yeah. Now lift the lats again. Relax. So, this transition is awesome, but what's happening is when you're flaring out here, you're kind of disconnecting through the lats, so the arms are a little bit too wide. Yeah, so from the back, I'm kind of getting this instead of this. All right. So, we want, obviously when the arms are wider, visually, it makes us feel like the back is wider, but what you're actually losing is the thickness and the density through here and here and the rear delts. So think a little bit more, and even just spend each day just going arms down, chest up, and allow those shoulder blades to be far thicker through your body now. Over to the judges. Yeah. So what we don't want to do is like relax backwards. Almost think like this part of the torso is straight, but from here we do, it's like the chest goes across the ceiling. That's better, that's better. Much better. Relax. Fix the hands. Hold, yeah. Try and connect. Yeah. That's it, lift up. Good. Now we can lean back, stick your butt out. Relax. Face to the side. Yeah. And get both feet facing the side. Do once more. Watch my foot position. So instead of this, yeah. So there's like a gap between them. So basically, it's like, yes. That's it. So it's like fully facing that side. Yes, don't bend the knees too much then. That's it. Two steps, step, step. Nice, that's the one. Step, step. Yes. Yeah. Nice. Cool, go from the top. Yes. And turn to the left. Nice. Whew. Така беше доста тежък, но пък продуктивен ден, приятели. Определено вече умората ме настига
И всяко едно такова допълнително усилие извън залата ми се отразява, но пък наистина беше много продуктивна самата сесия с тая мацка. Тя успя да ме научи как да отварям по-добре гърба си, как да имам по-добра връзка с латисимусите си. Също така ми помогна за една транзишън, т.е. как да се обръщам от гръб в лице, което да направи самото волно съчетание по-плавно и по-красиво, защото все пак това нещо е важно, когато излизаш сам на волното съчетание. Няма да ви затормозявам с повече допълнителна информация. Нещата по подготовката си вървят. Просто ще кажа, че наистина според мен е много важно да се обръща внимание на позинга, защото ако се замислим над какво има един атлет контрол, над кондиция и над позинга, нали, stage presentation, щях да кажа, ма това е позинг и поведение на сцената. Така че, ако тия две неща, които зависят от теб, ти не си ги покрил, то шансът ти да успееш е много по-малък. Тъй като оценяването, то е субективно, идва от съдиите, ти нямаш контрол над него. Това, над което имаш контрол, нали, така карам и моите атлети, и моите момчета, да се фокусират върху нещата, над които имат контрол. Това, над което имаш контрол, това е позинга и твоята кондиция на сцената. Както казах в началото, следващото видео ще бъде Full Day of Eating, така че ако ви е интересно да видите какво хапвам сега, когато съм максимално нацепен, очаквайте го в неделя. След което Миша ще ви покаже едни интересни рецепти. Идва време за сцена, приятели. Останаха 9 дни. Така че, какво ви кажа? Чувствам се отпаднал, но също време съм excited, нали? Развълнуван съм, защото не съм излизал на сцена от 2019 и е нещо, което обичам да правя. Това от мен. Ако имате някакви въпроси, пишете в коментарите долу. До следващия път.